Здравейте, хора! Днес в това видео ще бъде нещата ми на Спонж Боб. Първа част, защото ще има и втора, и трета, и четвърта. И така. Аз съм ги събрала тук, защото исках да са ето тук. Ето ги вътре, те са 8. Исках да стана 10, но просто трябваше да чакам, а и не всеки ден си купувам финети. Да, и не ми се чакаше. Така, нека да започваме. Опа, да тегля. И изтеглих това. Аз не съм ги отваряла, защото чаках да направя видеото. И не ги отварям. Някои не са от Бургас, някои са. Сега няма да казвам кои са от Бургас и кои не са. Първо ще видим ето това. Ето ги на различните. Да, както виждате, на мен ми се падна ето това и ето това. Значи ми се падна ето това, най-последното. Както виждате, да, тук отзаде няма нищо интересно, просто трябва да си прочетете. Тук е на български, но не знам как да наместя да видите. Да. Просто нямам идея как да местя да видите. Нищо. Ето, както ви казах, това е на Спонж Боб. Това е изстрелвачка. Ето така се слага и сега ще ви покажа. Така. И го изстрелях. Ето. Това. Така. Така ще преминем към следващото буклуците, ги оставам там. Следващото затворени са изтеглих ето тази гумичка май. Не знам. Така. Да, гума. Ето вижте. Спонж Боб. Така. Има нищо. Ето. Колко е яка. Така. Тук това. Така, пак е буклуче и сега ще покажа. Да. Тук ги личните. И тук пак пише нещо. Така. Ето гумата. Следващото са затворени очи. Ето това. Това са май някакви чипове. Така мисля. Така, ако нещо не мога да отворя, може да ми помогне ножичката. Но за сега мога. Вау! Спонж Боб и Патрик! Вау! Това е 11, това е 28. Мале! Вижте как на Патрик какво е яко и на Спонж Боб. Боже! Много хубаво! Така ще видим и това. Общо са 84. Вижте, ако събера, може да се построя такова. Малко не се вижда. Тук не ги показва всичките, защото не знам, сигурно трябва да сигурно са тайни. Не знам, на мен май ми се падна още. Така сега тегля това. Това не го знам какво е. Сега ще разберем. Май така седи, защото тук нещо се слага. Вижте.
малко има така слага и така се мести. Ето така. Да. Така. Това също е буклук. Сега ще видим какво е това. Какви има? Ето, вижте. Така снимам това. Това така. Тук вижте. Да, знам. Да се виждаш така. Това пак е захвърляне, а това не е. Тези неща не става. Следващото пак се твърне очи тази гума. Да, тази гума. Ох. О, какво е? На Санди. Ей! Нямам я. Тези две гуми, които ми се паднаха тук, що ги нямам. Няма да ви показвам това, защото вие го видяхте. Не, едно и също. Три станаха. Това. Пак гума. Значи имам три гуми. Така. Пак на Спонж Боб. Спонж Боб. Все на Спонж Боб. Няма да ви показвам, защото е нещо. Защото ето това. Така. Малко не мога да го отворя, защото не знам, май ми трябва ножичка. Да, така наречената ножичка. Уау! Този номер е 71. Ето, той е на Спонж Боб и Гари. Това е Спонж Боб, вижте как се е прегънал. Той е 26 тип. Така, вече ми станаха 4. Това няма да показвам, защото това показа. И последното, вижте, празно е. И последното пак са чипове. Така. Последното пак е чип. Спонж Боб и Патрик са много сладки. 60. Патрик. 32. Така. Пак няма да ви показвам, защото аз вече ви показах. Само да ви покажа. Ето такова. Вижте ги. Тези. Те са 2, 6. Да, 6. Защото в едно, както видяхте, има 2. Вижте. Така. Знам, че са бебешки. Но просто финетите ми харесват и аз гледам яденето. Така, пак ще ви покажа тези чипове. Ето това. Гумата на Спонж Боб. Ето това е неговата, това е като къщата му очилата на ананас. Санди, гумата. Спонж Боб, якия. И изстрелвачката. Тук няма да изстрелям, защото нямам. Защото не искам да изстрелям. Защото ще удари нещо. Да, така мисля, че ще удари нещо. Така. Това беше клипчето. Да, сега ще ви покажа бокуците. Ето ги. Ще ги хвърля, защото на мен тези бокуци не ми трябват. Да. Така. Тук няма нищо. И тези неща. Абонирайте се, дайте палче и чао-чао!